Здравейте! Днес темата е визия. Визията, личната визия е начална точка, стартова точка за всеки един от нас. Какво желаем да постигнем? За съжаление, повечето хора се фокусират върху кариерата си, която се оказва само една малка част от нашия живот. Личната визия трябва да е фокусирана върху всички аспекти на нашия живот. Взаимоотношения, семейство, доходи, кариера, сигурност, здраве, начин на живот, общност, абсолютно всичко. Нашата лична визия трябва да е неустоима. Ние трябва да сме свързани с нея абсолютно емоционално, за да ни подкрепя по пътя напред. Тъй като, когато знаеме какво искаме, когато искаме да го постигнем, ние се сблъскваме неизбежно с страх, несигурност и трудности. И личната ни визия е тази, която ни държи. Какво искате да създадете, да направите за вас, за вашите близки, за вашето семейство? Какво искате от живота във всичките му сфери? Духовно ниво, ниво на сигурност, ниво на доходи. Какво искате да направите с времето, което ви е отредено? Ще завърша с един цитат. Само ще си помогна. Цял живот съм искала да бъда някой. Сега разбирам, че е трябвало да бъда по-конкретна в желанията си. Визията е най-важното. Това е първото, което създаваме на ментално ниво, а след това и на физическо. Бъдете здрави и успешни!